Жоро Петков е професионален коафьор вече 13 години. Създава над 36 000 прически и цялостни визии, които са използвани за кориците на някои от най-популярните модни списания у нас. Заедно с екипа си е превърнал много от известните лица на България в символ на стил и подчертана индивидуалност. Всеки ден той създава своя нов, вдъхновяващ шедьор в салона, студиото или на снимачната площадка. А днес е готов да ви разкрие какво е поредното предизвикателство пред него. Здравейте, аз съм Георги Петков и се радвам, че ще бъда част от новото приключение на Ровента. За мен всяка жена има своя индивидуална красота и аз се радвам, когато мога да подчертая това. Днес ще дам старт на първото онлайн видео шоу, посветено на косата в България и ще предизвикам най-очарователните, смели и стилни YouTube влогърки в нашата държава. Заедно с Ровента ще предизвикам следващите няколко седмици тези дами да покажат своите умения, качества и талант, зададени от мен теми. А как ще постигнат това? С помощта на експерта Ровента Brush Active Nano Smart. Представям ви стилизиращата, въртяща се четка с горещ въздух, с която може да постигнете професионални резултати у дома. Ровента Brush Active Nano Smart е много ефективна и практична. Оформяте косата си още докато изсушавате предава обем и блясък. Сега ви представям момичетата на Ровента Brush Active Nano Smart. Боряна, Милена и Наталия. Боряна е на 21 години, студентка от София. Гримира професионално от 5 години и има страхотно чувство за хумор. Гарантирам ви, че ще ви разсмее. Милена е на 25 години. Последните няколко години живее в Швеция, където се е запалила по създаването на видеоуроци със съвети за разнообразни и интересни визии. Наталия е на 30 години. Завършила е медия в Америка. Обича да прави хората щастливи и това показва каналът, в който има за всеки по нещо. Бюти, здраве, дом. За нас тя е като слънчева батерия, която ни зарежда с усмивка. Това са красавиците, които ще участват в нашето видео приключение. Както те, така и вие, предполагам, че нямате търпение да разберете какво е първото предизвикателство. Мили дами, предизвиквам ви да направите своята прическа, която да подчертава вашата индивидуалност и женственост. Това, разбира се, трябва да го направите с Ровента Brush Active Nano Smart. А вие, зрители, не пропускайте следващите епизоди, за да разберете какво съм замислил. Следете момичетата и моите задачи към тях в YouTube и Facebook и участвайте с вашите съвети, идеи и мнения, защото заедно ще изберем най-красивата прическа на 2015 година. Изразете себе си с Ровента Brush Active Nano Smart и нека стила бъде с вас!